Екоакция срещу сега действащият начин за унищожаване на болнични отпадъци. В една от варненските болници беше разпънат 9-метров транспарант срещу изгарянето на опасни биологични отпадъци. Да. Да. Много страшно. Кампанията, която предприемаме, е срещу третирането на опасните болнични отпадъци чрез изгаряне в инсинератори. Това според нас е един опасен процес. Фактите говорят красноречиво за това. Там, където има инсинератори, заболеваемостта сред населението от ракови заболявания нараства с 20%. Алтернативите на изгарянето са обработването на отпадъците в автоклави, микровълнови системи или химическа обработка и извеждането им като опасни такива и превръщането им в обикновени. Защото от комините на инсинераторите излизат диоксини, фурани, тежки метали и наночастици, които причиняват тези заболявания. Те се отделят именно при процеса на изгаряне. При инсинераторите това, което е важно да се знае, е, че се отделя токсична пепел вследствие на изгарянето, за която трябват отново специални сметища с много строг режим. След което, като станат обикновени отпадъци, те могат да бъдат рециклирани, както всички останали отпадъци. Но за да се случи това нещо, на първо място трябва да имаме много добра организация на управлението на отпадъците в болничните заведения. Това, което искаме като крайна точка в нашата програма е в новия програмен период, оперативна програма Региони в растеж, ОС-3, която се занимава и ще финансира болниците, да бъде включено и това, че те могат да кандидатстват за оптимизиране на системите си за управление на отпадъците.